Колко са били жените, които Емо истински е обичал? Не бива да се плаче за жена. Защо не се върне при тебе? Да, нали, логиката е така, начин е твоя. Имаш повече приятели или повече врагове? Мъжете, които са истински мъже. Той като ме е гледал, никога няма да дойде да му обиди. Що ще дойде, ще стисне ръка и ще каже, ево, така прави един истински мъж. И а сега разкажи малко за твоето десо в Монтанско. Те не искат да го кажат. Страх ги е. От ги е страх да си кажем, какво си е. Ако ги нямаш реалити форматите, ти щеше ли да бъдеш не, този ЕМО, който не, си сега? Поживял съм с 200 лева на месец. Оставал съм и от много, много, много пари съм оставал с 40 стотинки от банковата си сметка. Какво те кара да започнеш да говориш така открито за тях? Нещо, което те е подразнило като проблем или си имал някаква личностна разправа преди това? не пред всеки и не при всеки ще отида и ще говоря по този начин. Уважаеми зрители, около него винаги е много шумно. Винаги е много открит. Не може да го спреш да говори. Това е той, такъв персонаж. Но сега в това интервю ще искам да го видим в една по-друга светлина. И силно се надявам да е възможно това да се случи. За мен е истинско удоволствие да ви представя моят приятел Емо Каменов. Емо, здрасти и благодаря, че дойде и прие поканата <към> да бъдеш гост в нашата рубрика, в нашото подкаст предаване. Браво, че си се решил да правиш. Това предаване ще бъде много различно Дали? и ще бъде много специално. Защо? Дай да видим. Защото нашият основен партньор ресторант Сезони, са подготвили за теб една много готина изненада. Виждом. Тези две талантливи момчета виждомия, ще виждомия изненада. Те ни представят и ще ни приготвят на място Тома Холк Стек. Мисля, че го представих правилно, но сега им давам а, на тях думата, за да направят чудеса пред нас. Здравейте, ние сме от ресторант Сезони, аз съм Дарин, аз съм Наско и ще ви представим Тома Холк Стек с гарнитура, гриловани, тиквички и чери домати. За Тома Хока е известно, че е общо взето от телешкото. Това е най-доброто, което може да бъде представено. Нашия сорт в случая е Black Angus. Black Angus се води, че е с най-високо ниво на мармолизация, което ще рече, че е с най-високо ниво на укрепляване. Е, тета мата е най най-накрая най нека дълба манджо да направим. Е, има си аз ти да не, да не одобриш а, това месище. И едно телешко. Честно баш, да ти кажа, тряб. такова месо до сега не е съм ял, поне е по вида му. Не. Сега ще видим и вкуса му. Ял съм, но може би не е точно такова. Гледи, гледи. Те са различни приготовления, различни да. готвачи, различни Абсолютно. ресторанти. Всичко е различно. Сега да. ще видим тия момчета, иначе капал съм, Двама човека сме яли такова едно нещо. Хубаво е, помежду другото, наистина, евала. Ей, стреляте ли, бе? Поправите ли, го плачете? Значи с тебе си спомням, че първата ни среща беше много емблематична. Ще да я си щупа един зъб. Да, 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 помежду другото, верно, да. Верно, че, ама, щупи ли го, не? Не, не, не. Ама чукна така здраво, викам, лели, какво стана? Направо и стрещя. Да. да. Сега тук няма, да такъв... няма да има такъв да, проблем. Няма да има такъв проблем, защото Месото е съвсем друг вид. Да. А как хубаво мериш, а? Замериса. Браво. Това е прекрасно. Това, което ще направим ние, в случай първо ще доматите, приготвим месото, след това ще гриламе зеленчуците, ще го поднесеме, месо, гарнитура, ще се постараем да го направим как да го правим винаги за нашите клиенти. Емо, ние си станахме като преди обед и в на кафе. Да. Имаме станция готвене. Станция готвене, да. Верно. Ти за всичките ли гости така подготвяш а, такива и... готвачи, си... стекове и т.н.? Ти си първия, сега силно се надявам да ми стане практика, ма, нали знаеш, финанси. Е... финанси. Предполагам, има нужда от а, така популяризиране, повече и повече, М -м -м. така че. Макар и да не страда от липса на клиенти. Предполага се, че не страда, но въпроса, винаги рекламата е едно хубаво знаеш, къде се намира ресторант сезон? В ами, Олимпичек Виж, О, като кажеш, овче, купил и си кажеш, боже, да, там пък какво там толкова. Пък, толкова нали, обаче, влизаш шутида. вътре, първо, че интериора, малко ресторанти могат да се похвалят Али? с такъв интериор, който се сменя няколко пъти в годината. Всеки сезон се сменя спрямо сезона. А, има то краса. Тоест, сезони. Това сезони, нали? да. Ясно разбрах. Ще отида. И... Обслужването също много добро. Ще отида и, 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 и то, то най-скоро време ще отида, помежду другото. Най-скоро време ще отида. Добре. Леле, мале, мале, мале. Ей, да не предеме тавано, ей, момчета. И доматите не фръгайте, скъпи са. Браво. А ако може да е малко по-препечено, го искам. И аз между другото обичам да по-препечено. Е, да. А там у ресторанта, като дойде така ще ми го правиш? Да. По-добре даш. Тук сме ограничени, от гледна точка на това, място. че го правим на място, да, докато там се запечата предварително тека в джотвер, който му дава да има по-хубава коричка и не, са, и не е по по-лезна при нас. Ясно. На место, съвсем вър. скоро ще ви посета. Съвсем, съвсем скоро. Добре, бе, само да те питам, братле, от тази снимка си, от преди 10 години. Ти сега мене ще ме започваш, така ли? Да. Ти ме започни, защото аз съм ти приготвил 17 <сък> интересни въпроса. Супер. No? Значи тази снимка от преди Ама, 10 години. Сега, тя ти е емблематична. Ама чакай. Тя е емблематична. Добре, е емблематична. а до сега имам 1500 други емблематични снимки. Ще ги от всеки предавания. Ще ги видиш другите. Железни сте, момчета. Ама и малко лебец да имаш. Хляб аз не мога без хляб бе. И не ли? мога без хляб да и... се не види. Верно. Ей, българите сме си такива от едно време. Да. Леп да има. Да. Лебец да си има, да си топнеш, да си. Помна как на предишното ни гостуване, виждане, раздели така питката на няколко да. части, да. раздели на маса. Е, ма да, разбира да. се, каквото и ни ние тук балканците особено, не само българите, и румънци, и сърби, и македонци и гърци, и турци, всичките си обичат да си има хлебец на маса. Така е. Независимо му да има месо за хиляди, хиляди левове. Да. Обаче задължително трябва да има и хлебче. И хляб, да. И ако няма и, и пък е една хубава раздятка, нещо и да го да, намажеш, да, така да не да, ти да, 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 да. е прекалено сухо. е задължително, да. задължително. Виж как, как се, като го режат, колко, колко лесно се реже. Браво, чета момчета, майстори сте, Яно, не го правите за, за първи път. Правяме го по 10 пъти на семица някъде. Браво, това е хубаво. Нека хората да, да ходят на хубави места, да ядат хубава храна. Целта на нашето заведение е всъщност да предложим на хората на едно кулинарно изживяване. Да дойдат, да видят, защото не е всеки ресторант предлага кухня да. на живо. Да. Ние защото така предлагаме риби, обезкусяваме риби пред хората, печени са в сол, пред вас ги обезкусяваме, ще ще палим. Сега за първи път го за на мене разбира. са ми правили попара с захарен памук. Да, бе. Много хубава беше, да. А бе, ще да ти кажа. Да. Шапнеме. Всеки път, като се видя с тебе, да ще се ядвам. Това е добре. По принцип си късметлия, защото на другите гости така предлагаме повече сладки изкушения. Между другото, сега гости ми ще са леко от така обидени и разочаровани, Дали? А, че не са били а. така посрещнати, но... То според човека. То според човека, как ти, как ти виждаш човека? Мисля, така си го видял, как виждаш другите ти гости да. по, как да кажа, смирени, сладки, въз, възпитани и така нататък. Не, да. не, ме, виждаш по-суров, по-тежък. <laughs> да. Затова е така. Пичо да кате на шеф че тази другата седмица ще ви на Госкио ресторант. Ого. Ще има дегустация ли? Дегустация, така. Тъй като вие не правите. Ааа, благодаря, благодаря. Направо неудобно си чувствам. Е, добре. Екстра. Айде, давай тия мръвки, че огладнех, като ги гледаме. Много благодаря. Много благодаря за хубавото приготвяне на месото и хубавата презентация. Браво. Ама друго си е подправката, като се сложи отгоре. Разбира се. Честен, е, че би, то... са, Без подправка нищо не става. Да. И от живота така. Без подправка живота не мога да се живее. А без подправка, без да има джи-джи-би-джи... Внимавай, какво ще кажеш. Значи да, да. беше на ръба да го кажа. Да. Сети го така отдалеч. <сълт> без да има виканици, караници. Да. Без да има... По некои път да ти кажа, има и лековити шамари. Казвам ти го да си знаеш. Лековити. Има и лековити шамари. Много да. хора, които ще ни гледат, ако се разроват в съзнанието си, така, има, има и лековити такива, които те връщат в правилния път. Не е нужно за всеки шамар да търсиме полицията и закона. Разбираш? Да. Има не само шамари физически, има и шамари психически. Да, нали? съдбата съ... ти ги е дала. Да, и, и, и самият човек до теб може да даде. Както физически, така и психически шамар. Така и не е нужно веднага да ходиш да се, да се плачеш на някой, едва ли не, защото ти си безпомощни не можеш да станеш и да направиш това, което трябва да направиш. Затова казвам, че е хубаво да има, затова казвам, че това са полезни шамари. От живота, от партньора до тебе, които ти трябва да погледнеш през твоите очи, под другъгъл. И малко да разбърташ, може би, спрялото ти съзнание. Браво, виж как интересно мислиш. Ама, аз... Са... Не е ли така? Помисли правилно да виж. Не е ли така? Особено аз съм както за мъжете, така и за жените. Въпреки, че мога да, да ти кажа, че жените в повече случаи заслужават повече така да, да, поразмислят по тия въпроси, защото те са по... Нали, те са нежния пол и повече така обичат глезотиките. Повече обичат да не се съръточават в нещата, които се случват. Иска им се така малко по... Нали, отговорността към всичко да поемеме ние мъжете. Да. А пък също но искат да сме наравно с, да са наравно с мъжете, нали? Искаме едно. Пък... В определени да. ситуации, в определени. Във те искат изобщо да етап. сме. Изо, изобщо да, са, да има равноправие. Но света не е направен да има равноправие между мъж и жена. Разбира, не е направен. Господ не го, го е сътворил така. Ни, никога не е бил така. Това трябва да се. Да, така уважение. Е да може... Ние задължително човек трябва да си уважава и да си почита жената. Това е на първо място. И дали го пише в Библията. Уважавай и почитай жената. Човек се до себе. си. живот. Така. Както тя също трябва да те уважава и да те почита, а не да те тъпче. Защото има е много случаи, когато мъжа уважава и почита, а жената си извинение сне отгоре върху него. И това е така. И Затова го е казвам за тези жени. Не сега да тръгнат всичките да ме да ни хранат, а да вземат да се поразмислят малко, да видят. Защото има и добри жени, има и лоши жени. Това е ясно. Затова го казвам, че е хубаво, когато а, и човека до теб и живота ти удари един полезен шамар, за да те съсвести, защото може би си излезнал от правия път. Виж само какво правят сега. Какво е... Да. е това, бе? Ей! Чедър! Чедърче? А, Браво! Ама има две чини, а за вас двама. е. Значи са тия тука, къде са около нас и се гледат, идем да ядат си Ще ги подадем по-малко. И, слюнките ще им подадат. И слюнките ще ги течат, ако... първо за те. яу! Много благодарим на ресторант Сезони на тия момчета вълшебни, да сте живи и здрави момчета, че приготвите такава хубава храна за нас. Така, аз преди да започна да си задавам въпросите, ще започна да... Да пробвам. Чакай да пробвам да видим сега какво са направили да, тия пичове. Така. Да сте да, живи и да здрави, момчета. Благодарим. И шефът да ви дигне заплатите. А те могат да са високи. Те могат може... да са високи, ама нищо тия момчета заслужават. Да ги дигнеш за тия момчета заплатите. Добри са. Добри са. М -м -м -м. Браво. Чай, че си на нацапах килима тук. Интура. Ай, ай, нищо. А, оператора искаш ли? Поне си ми приятел. Не за друго. Кой ти е приятел, бе? Този е ми е приятел, ми е продуцент. А, -а, -а. какво да не се окаже, че снимаме пък на едно и също място? К'во да правиш? <същ> ще трябва да преминаваме към по-сериозната част. Ти час, пита, а? и аз си хапвам, ти Добре. питай и всичко ще отговарям. Добре. Няма проблеми. И <същ> сега разкажи малко за твоето детство в Монтанско. Нали си от Монтанския край? От Монтана съм. Това най-хубавия край за живеене според мен сега на този етап. Така. Ще кажа защо? Защо? Защото всичко е спокойно, може през спокойно да отгледаш едно дете там. Има ли нужните условия? Всичко има човек. Абсолютно всичко има. Спокойствие. Нема кой да дойде да ти открадне, да ти се скара, да те набие, да се притесняваш, че детето игра на улицата, както ние некога сме играли на улицата. Да. Може да оставиш детето си сега тук на улицата да играе? Не. Не, не, е че не може. Особено крайните квартали са... Точно това ти казвам. Ето в Монтана баби, дедовци, детски градини, училища. каквото пожелаеш. Има. И хората искат да имат деца. Има и работа. За тези, които им се работи. Но тези, които са мързеливи, няма да работят. Нали знаеш? Те и тук не да ме работят, и там не ме работят. Та моето детство в Монтана, какво ти кажа, аз съм дете на 90-те. На 90-те? Да. Тогава успя да изживееш да много, много прекрасно детство. Най-свободните си години. Много хубаво детство, изпълнено с от всичко. Mm -hmm. Ама абсолютно от всичко, като ти казвам, и от радост, и от тъга. Каква беше радостта, и каква беше тъгата ти? М като дете на ония години, ти си по-малък от мен, не знаеш. Тъгата ни беше една, че тогава нямаше много дрехи. Тага? Нямаше какво толкова да си купиш. И с едни маратонки, и с един чифанцуки, и едни дънки си карал цялата учебна година. И две фанелки. Ага. И едно яки. И за зимата бутуши. Това било. Просто няма откъде да си купиш. Да. Тогава имаше много инфлация, постоянно всичко растеше така. И а, парите един ден имаш, а на другия ден нямаше пари. Ще кажа, що? Що, примерно, днес, ако си имал 1000 лева, uh -huh. утре ти е 1000 лева с 100 лева или 10 лева. Така беше и властта, направи си сметка. Значи, днес с 1000 лева, примерно, ще купиш да се нахраниш цялото семейство, утре не може да си го нахраниш семейството, може да си купиш един хляб. Аз реално съм роден точно в тези години, тук, но съм да. роден тогава. Ти си, ти си роден и не помниш, но твоите да. родители могат да ти uh -huh. разкажат за това нещо, да видиш, че съм прав в това, което ти казвам но беха много свободни, много хубави години. Да. Постоянно Не... значи, това са, мога, да, мога по друг начин малко да кажа, понеже много се спекулира сега в момента, последните години, училищна агресия, учениците много се бият, че я пускат лъжливи бомби в училищата, че какво още имаше ученическо, което наблягаха? Ами турмоза, която сега виждаш, дори. От има учит. популярни инфлуенсъри, които страдат именно точно от. Да, да. Само да, деца, ти, само кои... да ти кажа, да. че някога 90-те години ние сме го правили същото. В по-големи мащаби. Ако искаш, ми вярвай, мога да ти попитай некои твой приятел. Имаш приятели, които са големи, колкото мен, над 35, 67 7 години, които са живели тогава. Питай ги да ти разкажат. Некога сме се били училищата, но сме се сбирали на групи да се биеме тази група срещу една, то клас срещу ония. Отвънка на двора, вътре в учили, в класната, в коридора, чекаме само да свърши между бой. Ама бой, нема ти казвам така. Столове, тетрадки, химикалки, кой какво ти има. И, и момичета, и момчета. Другото, което е, ние някога поне слушахме учителите. Учителите можеха да ни кажат, можеше да ни набият. И наши знаете, интересното кое аз и да ме набия учителя, той ми пише бележка в бележник. Някога имаше хартияни бележници. И майка ми до дом ме дотрепе, защото учителът има право. Той няма да ме бие, защото така му било кеф. Аз ще ме бие, защото аз съм виновен. И е така. А сега всичко е глезено. Всичко е, ама той ме удари, мама и тати ще идват утре да се скарат на учител. И как тогава ще имаш и респект от този учител да те научи на нещо? Няма да имаш. Учителът трябва да бъде за пример. Той е там възпитател. Хем да те научи, хем да те възпита. А не ти да си правиш своя волята върху него. Майка ми е баща ми, седи си, кой му ми кажеш нищо. Абе, путу дремала или путу дремала. Майка ти и баща ти като са яли бой училището. Ти добри учители ли имаш? Много добри учители, да. Някои от тях беха наистина добри. Ако ме гледат, поздравявам ги. Да. Да те ги знаят. Те се знаят, кои са от 8 училище Монтана и от економическия техник в Монтана. Ти си завършил реално економика, така ли? Да. Такава специалност? Абе... Я колко я завърших, добре, че беше баща ми да ходи при учителите там. Аха. Добре, а сега израсна ли в перфектното българско семейство, така като трябва да теглиш чертата толкова години? За моите родители бих казал само да. И те до ден днешен майка ми и баща ми са си заедно. Браво. Да? Браво. Така, аз съм си от нормално, нормално българско семейство. Никой не ми е помагал, както сега гледаме по всички реалити предавания, и не само реалити, вуйчо ми, Чичо ми, Леля ми, баща ми, майка ми, нали? Uh -huh. Кое е там Некой къде е отишъл сам? По случи Малцина. А те тези малцина наши къде са отишли? Само ще покажа как е така. Нали ме разбират всичките, които гледат? На така, а аз не правя така и майка ми и баща ми са нормални хора от Монтана. Баща ми е бил междуроден шофьор, майка ми е била а, дизайнер на обувки. Да, там е доста добре развита. Е била. Да. Тази така че няма кой да ми помогне да стана на... това, което съм, ако ти не, не ти е дадено и не, не си и в... си повярвал. В, в днешно не си време. Го искал. В днешно време. Е, има ли възможност без връзки да, Ни... да ти се получат Почти нещата? Почти не. Почти не. Ето, виждаш. Единствено, къде се получават нещата, може би в TikTok. Тази прословута е, гадна платформа, която наистина вече последните години стана много гадна. Само там може да се получи, ако правиш някакви простоти да те гледат и нищо повече. Това е малко така отчаиващо, като, като те слушам, защото аз съм човек, който няма нищо за гърба си, а, говоря като някакъв силен и това е гръб, много худово. и което се радвам, че е така, защото всичко, Шу което съм си вам... постигнал, Шу... съм си го направил сам или с Разбира моите се. приятели с екипа, да... който, който сме. И така ще продължиш да. по този начин. Нема, виж сега, Господ е много благ и много мил човек. Аз съм много верваш човек, не знам дали знаеш. Знам. Господ е много благ човек, э, благ. И той помага на всеки, който иска да се развива, иска да живее, иска да се труди, иска да постига, да направи нещо. Той не повага на мързеливци. Mm -hmm. Нали? Аз ще легна по тази ябълка, а ябълка падни ми в устата. И няма как да стане. Трябва сам да отидеш да си откъснеш. Господ дава малко шаране в карва. Нали знаеш? Ти ако си толкова глупав, той като ти даде възможност, един път, два пъти, три пъти, и виждаш, че ти тази възможност не можеш да я хванеш, еми бъди си простак. Седи си и само обиждай. Защото това са българите, са това да хейтиме. Да мразиме хората, които правят. Ето, мразиме те да сега, че... мразиме те сега, що правиш ти такива работи. Смяташ ли, че ние българите го имаме малко повече заложено, отколкото Разби... останалите балкански Раз... дори на. Разбира се. На хиляда процента. Защо? Защо? Не знам поради каква причина, но това ни е заложено в ДНК, -то и то не от сега. То е било винаги. По времето на комунизма не е било, може би било малко по-прикрито поради една единствена причина, че тогава хората са имали всички работа и са работили. И по принцип, а... Да дадем един, като за един пример в този вход, в този блок. Хората, които живеят, всичките са на една заплата, еднаква заплата, разлика от 10 до 20 лева в заплатата, обзавеждането е едно и също, една кола на, или на, през един-два апартамента. Общо взето, това е децата на училище, и това е. Разбираш, да. няма ти за какво да завиждаш на ближния. А това е социализма бил. Да не завиждаш на ближни. Колкото и да искаш да го мразиш, това социализъм. Ама социализма не е било лошо. Защото е мало за всички. Баща ти си е купил апартамента и вилата. От там си ги е направил. От комунизма. Не е ги направил от сега. Без заеми. Сега всеки, който купува апартаменти, взима по половин милион, по един милион заеми от банката. Така ли? И така върши е, 50 години. Така е, да. Така и какво? Обаче работи за 10 000 лева заплата. Другия и той иска, ама работи за 2000 лева. От той отива. И той изима. Но един я живее по-добре от другия. И затова този, който не живее като онзи, ще завижда. Директно каза, че разликата между богати и бедни става по-голяма. Е, а, добър ден! Затова ти казвам, че социализма е бил такъв. Масата, нали, и тогава е малко богати хора. И тогава е мало директори и началници. Но ти знаеш, че това е директор. И е нормално. А сега директора и работникът, е, работникът иска да е като директора. Е, няма как да стане. Некога имаше средна класа. Некога всички, почти всички, не че са били равни, но всички живееха добре. Сега хората живеят добре на кредит, на лизинг и на духинг и на, на, и на анални извръщения. Да, не е смешно. Но не е смешно, а трагично. Е, трагично, да. Дай е. си кажем истината. Ти винаги ти печелиш хората с това, че казваш истината. Ема не, защото това те не искат е. да го кажат. Страх ги е. кого ги е страх да си кажем какво си е? Нема сега какво да се лъжим. Значи, ето тази хубава вечеря, приятели, тази хубава вечеря, която ни е приготвиха наши приятели от Сезони. Да, да им благодарим отново. Знаеш че този... Хубав стек, томахок. Но хора много хора не могат много, да, много да си го, да го позоват. Така... Ще отидат в този ресторан и ще ядат пилешко и салата. Извинявам се за това, което ще кажа. Разполагат с 100 лева, ама и те са готини. И те искат да поживеят. Защо да не отидат на ресторан? 100 лева за... ще ги изхарчат. Ще се почувстват добре на пилешкото с салатката и с две ръки. Дали образно казано. Докато друг, който е Човека с парите ще отиде, ще поръча с пет приятел, пет да. такива Томахол, които трябва да плати по много, доста по голема сума от 100 лева. И там идва пак разликата. Но, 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 но пък са в едно и също заведение. Разбираш, мястото е едно и също. Но пак идва разлика. Този, който не може да си го позволи, ще гледа и ще хейти. Разбираш ли, е, аз само е, те прекъсвам, защото тук искам да си освобода малко място, и сега на нашите асистенти ще го дам това да го много, вземат, бъд. за да мога да си придърпам чинеката малко по-насам. Добре, сега искам да те попитам за, все пак за трудностите в твоя живот, защото ти не че ги прикриваш, но просто не, не, не споделяш толкова за тях. Също имаш възможността да ни, ни разкажеш, но имал ли си трудности все пак но в твоя съм живот? И ако нали, няма против, ако нямаш против, сподели. Имал съм, имал съм, съм с 200 лева на месец. Живеел, оставал съм и от много, много, много пари съм оставал с 40 стотинки от банковата си сметка. И така. Имал съм такива трудности и повече, но смятам, че до някаква степен бих могъл да кажа, защото те са свързани с други хора, които не искам да споменавам. А някога плакал ли си в твоя живот? И за тебе срамно ли е не, Не, начин, да не, не, не е срамно мъж да плаче. Срамно е за мен. Не знаеш за какво е срамно? Да плаче мъж. Аз ще кажа директ. Тъпо мъж да плаче за жена. Само за това смяташ, Само, че много тъпо не мога да го приема като сериозно. Не казвам, че мож... нали, никога не казва и никога, защото не знаеш, утре ще те да удари в главата. Но не бива да плачеш за жена. Искам да ме разберат правилно, не да се сърдат мъжете и жените. Не бива да се плаче за жена. Защото ако не е била, не, не се върне при тебе, нали, логиката е така, начин е твоя. Не ти била. се е случвало, ми се нали? Понем... Ми, да ми се е случвало да плачам за жена. Било ми е тъжно. Чувствал съм се гадно. 5, 6, 10 дена. Чувствал съм се гадно наистина. Празнина, съ... може би да да, най Не, чувствал съм се гадно, защото съм изпитвал нещо. Обаче усещам върху себе си, че а, аз съм такъв човек, че 5, 6, 7 дена се отдавам на тази тага. Некак си влияеми. Докато се мине този период 6-7 дена, все едно така някакво странично ма, така ме удре в главата и в душата, като че ли изпочва да си задава въпроса, Емиле, толкова ли си тъп, че да плачеш и да се, нали, така думата, да плачеш, да се, да се ядосваш заради жена. Я стани, облечи си хубавите дрехи, изкъпи се, оттупай се, стани, изкарай си количката. Викни си двама-трима, приятели, дете си, апнете си, пинете си и ще видиш как в този град, дали си тук, говоря общо казано, има и други жени. И започни да живееш наново. Не, Не изпадай в ненужна депресия, която няма, да няма да ти донесе абсолютно нищо. Точно така. Само ставаш, ставаш много лек. А защо един мъж да си позволява да става лек и мек? За да се разделиш с дадена жена в твоя живот, ти ли си правил по-често грешките? Вижте, то, това е и от двете страни. Аз не мога да, да кажа, че не съм правил напротив. Правил съм и те са правили, и аз съм правил, но сега... Хубаво човек да си признава, нали? Никога монетата има две страни. Ти не можеш, само ти прав. И така и така. Но... Когато има неразбирателство, когато има не само неуважение, много важно в една връзка, не знам, младите, дали го, ще го разберат това или не, то не само младите, и ние по-големите. Трябва да има уважение. Любовта е на второ място. И комуникация съм чувал. Да, то уважението идва с комуникацията. Значи ти уважаваш, значи ти комуникираш с нея. Уважението е първото нещо, което ти трябва да Проявяваш към жената до теб и тя към теб. Има ли уважение? Ти уважаваш, държиш на нейното достоинство, държиш на нейната работа, държиш на, на нея като жена. Уважаваш имаш голема приказка, споделяне с тази жена. И, до, и това е. На жената това и стига. Разбираш, и, на, и от нейната страна, като е същото, това означава, че им, вие се обичате. И затова в любовта е на второ място. Във Българ... А не това изкуственото, което го дават сега по телевизията, там измисленото. разбирам те, да. В България или в чужбина се изкарват по-лесно пари? Мисля, че в България се изкарват. И ти, знам, че го знаеш. Запознат си. Имаш доста приятели, които изкарват много лесно пари тук в България. В чужбина не е чак толкова лесно, защото по друг начин законите. И там съм бил. Uh -huh. Там съм бил. И с... тук отида в тази линия. За лесното изкарване на пари. Да, лесно могат да си изкарат пари. Спор не има. И, и аз съм много хора изкарвал. Го правят по този и аз начин. лесно съм изкарвал пари. Наверем. Какво разбираш под лесно изкарване ами, на пари? Не съм си, не съм влагал абсолютно нищо като... Как да ти обясна? Не го приемаш като работа. Приемаш го като адреналин, като кеф. Знаеш, че е малко забранено. Знаеш, че е това. А, разбираш ме с кое искам да ти кажа и ти достави удоволствие. Не гониш час за работа, не си зависим от никой. Нали? И се получава, но, да. но... Не говориш за тези забранени неща, които... И за тех, и не само. За всичко, за всичко което може... Лес... Запомни, което лесно се изкарва пари, повече в повечето случаи е забранено. Не е свързано с закона. Това ли е единствения начин да човек да има достатъчно пари? Ми последно време станаха от много неща, че можеш да имаш пари. Не само от забранените. А, има много умни момчета, млади, които имат са, нали, там, биткоини, миткоини, платформи, от които можеш да изкарваш пари по всекакъв начин. И това е хубаво. Който е малко по-идеен в главата, има чатка главата, ги прайте, нормално. Колко са били жените, които Емо истински е обичал? Е, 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 Говорим са си, за... Сега си обичам само една. Моята дъщеря. Друг... Д... не, други не. Само дъщеря ми. И ме изненада, и не ме изненада този ти отговор. Не, не, нема жена, която да, не знам, дано да даде Господ, дано да даде Господ, наистина да заобичам, но, за... но сега, Бичу, единствената жена, която да ме трогне, но още не е жена да има, нали? Де, момиченце е дъщеря ми, която мода. Мога нещо да, да стане, да се разплачам, защото аз заради нея. Казвам го. Всеки един баща заради детето си. Ето, виж какво. И разкажи сега малко повече за нея. Крис или се казваше? Християна. Да, Крис? Християна. Опасна, Пред, сега вече на колко години? След другия месец е на пет. На пет. Да. На пет годинки, а, какво ти кажеш, децата са най-красивото и най-хубавото нещо на света. До преди да се роди тя, аз си бех онзи емил, който си го знаят от картицата, от Биг Брадър, да се карат, да се бие, да. въобще а, тази неприятната част, грубата, се излизаше наяве, както си трябва. Откакто се появи тя, всичко това с се всеки, малко. С, не малко, много. Със всеки един изминал месец или година, с всяка година, нейна, на която тя става по-голема, една годинка, две годинки, три години. Тя става голема и аз ставам голем, голем, само че в по-добрия начин. Олегнал. Олегнал и, и, пор... обран. и обран. И по почнах да размислям нещата. А смяташ ли, че дори в един момент тази предишната страна може тотално да Нема изчезне. да изчезне, не. В никакъв случай няма да изчезне. А, никога няма да изчезне, защото това си ми е, а, нали, както се казва, под малко. Като О, заспа, а, заспал вулкан. Малко, съм се затишил. Което е готино. Не, аз нямам нищо. А, аз, пак и началото, преди да започнем да снимаме, ти казах, много ми харесва да отвориме темата за младите деца за с тази. На шумела агресия uh -huh. към младите. И не само към младите. И, и ти си младо момче, и такива млади, не само ученици, ами въобще младите хора. Позволявам си да го кажа аз, защото аз съм бил такъв. Правил съм глупости, които не са готени, и виждаш, че не е правилно. И сега от това нещо, като съм почнал да се променям към и ми става по-готино, като си по-добър, отворен и ако можеш да помогнеш, и ако можеш да дадеш съвет, това ми става по-готино. Затова си го позволявам да го казвам, че а, младите хора, учениците, младите хора като тебе и като тия момчета тук, които са всички по-малки от мен, поне с 10 години. Минимум. Трябва да разберете едно. Нищо даро не идва. За всеко нещо трябва да се бориш за всеко нещо иска време, за всеко нещо има иска постоянство и ум най-вече да размишляваш правилно, да го отмислиш правилно и да действаш правилно, да не се отказваш. И винаги, не знам сега ти си голем, учил си това, но за децата, които учат, винаги да са добри в училище, да учат, защото като учат, не да отиват просто да се запишат, че са, че учат. Да мислят върху това, което им се казва. За да може мозъка да почне да им мисли правилно. Как да се развиват, как да изкарват пари, как да бъдат стойностни за напред. Защото е лесно да си див, прост, ненормален, да се занимаваш с лоши неща. Еми те, тия лоши неща ще отведат на две места. Или а, в а, затвора, или в гроба. Друг вариант няма. Затова е хубаво да си помислят, готино да си гангстър, само че да му кажа на младите, гангстери от България не е имало никога. Да знаете, и 90-те години гангстери не е имало. Имало мутри, гангстери и мутри са коренно различни. Каква посол... е разликата между тези две определения? Мутрите не са гангстери. Всички сме гледали гангстери, кое са. Всички сме гледали филми за гангстери. Да. Такива хора в България не е имало. Тук всичко е било насилие. Всичко е било ето такова. Не, гангстерите са съвсем друго нещо. А по съвсем друг... Те са отделно общество. И в момента си ги има в във... Ние не сме такива. Нашата... Не знам, като дойдете тук в това студия, в този сет и някакси стават много различни. Такива, които не че не сме свикнали така да ви гледаме и така да ви слушаме, но много, много интересни и много смислени неща говорите. Значи, ето тази еднак, твоя част, това е хубаво, която аз лично не съм я виждал толкова, тя е прекрасна да я показваш. И се надявам, че все повече и повече ще показваш, именно сега и чрез твоя YouTube канал, така ги нареждаш, така ги нареждаш, и това и е веднага... Сега, само ти казвам, че не пред всеки и не при всеки не пред всеки и не при всеки ще отида и ще говоря по този начин. А нали, благодаря ти за което. М защото аз и не хода по такива работи. По подкасти, ако си забелезвам. Да. Да, аз и... аз имам... имаш участие. Имам участие при моят приятел Тото и при едни момченца там преди, от игри на волята. От игри на да. волята, това ми е. Ти си другия. А не, че не ме канат. Просто не искам, защото не смятам, че пред всеки е нужно да казвам това, което искам. И това, което желая, и това, което съм. А смяташ ли, че сега ще, ще да бъдеш същия ЕМО, ако не бяха? реалити форматите. Ако ги нямаш реалити форматите, ти щеше ли да бъдеш този емо, който си сега? Нема да ме познава цела България. Щеше да ме познава, както на времето работех във Варна, ще, ще си ме познава цяла Варна. По принцип, ако бях дошъл в София, ще, ще ме познават софиянци. Ако си бях седел във Варна, защото сигурно щеше ще да си седа, ще си ме познат, как си ме познава цяла Варна. Но как, до там. Какво правеше във Варна? Еми, не, това ти казвам, че тази част от живота е и хубава, и лоша. Нали? Да. Аз съм видел и затова ти казвам. Mm -hmm. Нали? Така. Да. Това е. Прочетох, че си бил охрана на Джейнсон Стейтън, е, то Брус е Норис, Арнолд Шварценегер, Сивеста Сталон и Дон Фулнгрен. Да. Това вярно ли Демо, Да. То, че е старо, старо, ама... Старо, да, пред... е. И ти се доказваш до тези персонажи. О, да. Много готини, приятни, земни, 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 земни хора. Истински земни. И това мога да кажа, че ако хор... казваме, нали, че има звезди, правилно Холивуд ги нарича звезди. Mm -hmm. Защото те умеят да контактуват с хората. Нашите, ние не ги водиме като звезди, защото те не са, те не са, те са се самопроизвели за такива произнести. Но те не контактуват с хората. И до нашите българските много са нас интересното, кое е суперзвездите в България, какво значение Посочи един, който иде. Искаш да ти покажа. Не, да, пос... да, ти, да ти посоча. Посочи един по име и ще кажа, че всеки един най-хубаво платения, най- който иде, като ме види, батко е му, здравей, как си. Отношението към мен е друго. Ага. Не знам, може би някакво респект, че има. Не... Това, това ми беше следващия въпрос, че ти не оставаш длъжен на абсолютно никого. Не. И много явно и открито говориш дори чрез а, конкретни имена. Да За определени случаи. Избирайте. Обижат ли ти се? Бе, ти да ми се после, после идват ли говорят ли с тебе? Защо? По какъв начин това го каза? Ди, виж са. Интересно ми е. А, а, повечето случаи, когато съм използвал имена, всичките тези български наши актьори, дали са актьори, дали не, са били подхождали много готино към мен. Много готино. И супер държание. И аз това съм го споменавал. Никой си не е позволявал никакво лошо държание към мен. Казвам ти го честно в България. От тези, които се водат известни. Никой не е си позволявал. Напротив, само позитивизъм и ако могат нещо да ми съдействат, да ми помогнат. За определеното нещо, примерно, ако участваме в някой сериал, някой филм, те ми съдействат Чисто актьорски, защото аз не съм. Те ме викат заради това, което съм, uh -huh. заради образа, заради големината, заради татуировките, заради начина ми на говорене, обличане и така нататък. Викат ме и те много се кефат и ми казват как, дават ми акъла и това аз с тях не съм, докато те имат мнение с други, не разговарят така. Помежду тех си не разговарят. А какво те кара да започнеш да говориш така открито за тях? Нещо, което те е подразнило като, като проблем, който те са, те са сътворили? Или си имал някаква личностна разправа преди това? -ми, може би, ако нещо са ме жегнали или са казали нещо, което не е истина, пък знаят аз, че знам истината. Може би нещо как, такова. Как ще коментираш сега за четирите случаи на каране в нетрезво състояние О, и не. с забранени субстанции? Това направихме едно специално видео тук с, с Пепи а, за нашата известна певачка Диона. Тя ме е блокирала, да знаеш. Но мен, това въобще не ме интересува. Беше качила в нейния си профил. Ето, вижте. Къде ми не е се те, съгласи, аз го прибрах. Таката, прибрах да. Защото да. исках да ти покажа, Даха. само няма значение. Ето, да. вижте мъжете в 21 век какви са, как а, говорят по за такива мъже. В смисъл нека, че не съм мъж. Аз в твоите очи, белослатинска пача, не искам дори да съм мъж, разбираш ли? Защото и на живота да те видя най-много те набия, разбираш ли? И въобще никой не може да дойде да ми каже копче заради теб. Нали се сещаш? Кой съм аз, коя си ти? Щом ще говориме така на кой? Защото тя си позволява да... Вие изкарвате малко пари, не може да ми казвате. Нали имаше някакво интервю такова, тя подценява хората, които последователи или такива хората, че тя нещо повече от останалите хора. Абе, шматко под к**ка задремала, имаш три песни на кръс, другите стикавали, добре, че си ти, ти разрешили там Совка и Софи Мари, и она и Роксана да ги пееш песните. Ще те в убития Бакук. Виждам, че много бързо палиш. Ама не, защото а... ме дразнят дразнат такива, такива, певици, които те ги нема, нема ги на долния ред. Там при малките букви ги нема. Разбираш? Не големите букви горе. Те ги нема долу като малки букви. А тя вече се има за голема и почва да нарежда да обижда хората. Май другото ми се е фанали, па мълчи става уста, не твоя, хилороновата ти уста затвория. Поеми вината, нали? И това е. Кво, какво правиш? Да. Винаги ли са били основателни твоите критики към. Винаги. Не са били просто някаква не, роля. Не. не просто не. да си праеш някакъв пиар и така нататък. Ние, ние в нашия канал винаги така казваме. Ние не хейтиме. Аз никога не хейт. Аз си казвам това, което съм видял. Аз не разчитам да ми го кажат. Да, аз си го виждам. Въпреки, че има много хора, които са с определени хора и ми казват определени неща, които аз знам, че е така. Защото няма как да ме излъжат, разбираш, то е учебийно. Аз не си позволям, Трябва Аз си го виждам и тогава го коментирам. Н никога не мразя да направи нещо хубаво. Въпросната госпожица ще й кажа. Евала, браво, железна си. Токси, продължавай, разбираш? Ще давам криле. Но когато нещо... На, не, на, на неправдата не съм окей, okay, разбираш? И за това се палим. А как ще коментираш, че когато се случи нещо подобно, особено когато е даден изпълнител, Участията му дори се зачастяват. Става по-търсен, по-желан. Което за мен е, е изключително голям анагост и наистина е проблем. И... Сега го кажа така, да не ме разбират погрешно. Проблема е в собствениците на заведенията. Когато беха, моя Саше отвори една скоба, когато беше прословутия коронавирус ага. преди 4 години, 20-та година, нали затвориха всичко от раз. Тия певици се чудеха, праеха стачки. Помниш ли? Ага. Имаше стачки, отдиха певиците, за там да стачкуват? Ало, Госпожици, вие взимате по 5, по 10 хиляди лева на участие. Немате пари да спестите, когато 3 месеца не сте работили и немате пари да спестите си. Направите клип, песени да ядете, така ли? Че трябва да дойдете по различни мажорляци да ви за пари, така ли? Това е смешно, подигравателно. Другото, което е, не може в тази окаяна държава ...педа лесбийки и неграмотни певци и певици да взимат хонорари от по 8, 10, 15, 20 хиляди лева. Тук говориш за хората, които са в музикалната индустрия. Разбира се. Ма разбира се. Те, но не, не друго е по тук. Не е проблема то, къде е де баницата. Нали? А то, къде я дава. Значи, аз тук адмирирам към собствениците на дискотеки и на кубове. Може да си направите една една, как се казва, некъв бойкот, защото колко повече пари им давате, те стават певците по-нагли. Разбираш, това се вижда. Те стават по-нагли. Искат по-лакоми да бъдат. Разбираш, не може да дойде в дискотеката да ми пее един час, пее 30 минути, почива 20-30 минути. Още 30 минути и си тръгва. И иска 8-10 хиляди. Ало! Шести номер! Сега, да ти това кажа, бъп... че бъп... за участие в подкаст са искали определени суми. Аз знам. Ти не... да. Аз знам. Ти най-вероятно също знаеш. Да. Но когато. Виж сега, аз съм съгласен, когато наистина си талантлив и когато събереш много хора в дайно заведение, дискаш аз сумата, така е. която. Не, не съм на това мнение. Защо? Така. Сега ще ти обясня. Окей, okay, таланта. Окей, okay, Господ ти е вдал това, но ти не бива да прекаляваш с това нещо, да го преекспонираш. Така е, съгласен okay, съм. Окей, uh, ти тия песни, къде си ги пел или пееш, преди две години си зимвал uh, 8000 лева и тогава си ти стигали от тия 8000 лева. Сега искаш 12 или 15 000 лева. Добре, развитието ти е, ти имаш още две песни, не кой зна какво. Защо го правиш? Тебе инфлацията бие ли? Така, ти имаш у седмицата минимум три участия. Три. Минимум. Сметни ги 3 по 8 за 24 000 лева на месец. А ги на седмица. Аз съм ги смятал. А, така, и аз съм ги смятал. Е, Аджиба, ти имаш един шофьор, той не е шофьор, той е шофьорът и, и озвучителът ти е едно. Ти на него ще му дадеш на участие 1000 лева. Така, а другите пари 25 000, от, 20, от 24... Ако си от... към компания отиват 30-40-50% към продуцентите. <към> ако, да, ако, си, ако, си, Повечето вече станаха самостоятелни, както виждаш. Да. Всичките останаха. Но по пък един клип под 30 000 не може да направиш. Е, да, демо. Виж са, ти не правиш клип всеки месец. А правиш клип на 2 месеца или на 3 месеца. Един. Така е. Обаче пък косите им гримовете под 300-400 лева не падат. Виж дрехите. Ама, така е. Ма ви, Не, те и на млади... Съжитава, в и на млади години са ходили с по-такива дрехи и с по-така грим, па пак са взимали пари. Сега вече, като са се уяли, дупе знае 2 и 200, брат ми. Значи, що можеш с 8000 лева, ще си караш с 8000 лева или с 5000 лева. За какво трябва да взимаш 20 000 лева? Не, за мен това е несправедливо. Имам един апел много отдавна към всички собственици на клубове в България. Направете си един, как се казва, големите кубове да си имат някакъв пакт. Ага. За... Те си знаят всичките певци и певици, кои карат и знаят им хонорарите. И всичките се разбират така. Да променят те нещата, защото те певците няма да искат да ги променят. Но те ще се съгласат наши защо? Защото те като кажат, добре, най-високата ставка е примерно 8 или 10 000 лела. 8 000 лела за певица или за певец там, най-титулованите. Другите 5 точка. Ако искате, ако не, седите без работа. А да видиш тогава няма ли да се съгласат да пеят брат ми? Сега тук в коментарите ще кажа, че инфуенсарите сме по същия начин. Не, що? Да, и инфуенсарите. И инфуенсърите сега... другото, мали а... за... за това нещо, ако знаеш, пиралоти са ме питали. И какво са ми е казвали? Нали, Човек... Всичките да ги... Аз, аз не мога да ме... повярвам, че той е излезъл някаква шматка от игри на волята. И се е взимал толкова на сериозно, че е искат по 5000 лева за един пост. Те за това ли не идват при мене? 5000 лева. И те ми се обаждат и ме питат, Емо, може ли да се видя? Викам, да. А, ми, ми знаеш как ми говорят резервирано? Виж сега, ние не знам как ти обясна да направим една рекламка. А, моля нали, някаква цена, която да е. Викам, що, бе, какво? Спокойно, не, говорете спокойно с мен. Ми, понеже, виж са, ние сме се свързали преди тебе, искахме, те си си откровен, искахме е, ето този, е, тази, почто да ми излеждат трима-четирима, които са игри на волята. Mm -hmm. Те ни обявяват цени от 4, 5, 6, 7 хиляди лева за един пост в Инстаграм. И аз викам, моля, те ми ги казват, поменай сега, да ги казвам да ги правим достатъчно реклама тия шматки. Викам, вие сериозно ли? Викате ми, да. Викам ми. Те хора, викам, искат тия пари, защото след един месец никой няма да ги познава. Така е. Прав си. А мене, викам, ме знато от кога. Е, тебе те знаем още от картицата. А, картицата кога беше, викам. Е, 2014, Сега коя година сме? 23-та. Е, това колко години са? 9. След 9 години ще го знаеш, и толкова ти е, са кал 4000 лева за реклам. Да и на улицата, ако го не мога го познавам. Викам, а мен ще ме видиш, ще ме познаш. Да. Ето разликата. Само че аз не взимам толкова пари. Разбираш? Аз ще ти кажа колко взимам. Десет пъти по-малко от тези суми, които сега в момента изреди. Значи, само да ти кажа... Аз... А рекламираме единствено и само храна. Да, аз рекламирам много си. неща. Да, ти, ти си съръточен в едно. Ти, да. Аз и аз имам съм... основанието да искам Да, нович. имаш, защото тебе ти върви това с яденето, го би кажеш, и аз те гледам къде лодиш, какво едеш, какво правиш. И си те гледам. Въпросът е, че аз не взимам много. Аз също не взимам. Те, тези, които работят с мене, те знаят. Аз не съм не съм малко му, му дупе, аз съм такъв, ще топиш, за да има всеки ден да ядеш. А не да с големата лъжичество от после няма да има какво да едеш. Ага. А ти трябва да топиш и след като топиш, ти ще останеш по-дълго в това пространство. Хората ще те търсят. Докато от този ще вземеш 4, от този 5, от този 4, от този 5, ще направиш 4-5 реклами, обаче хората си говорят. Нали знаеш? Ще стигне то, кой... колко ти си. Ти лута си. Те! Не. Опа, изведнъж секва. <мъл> значи един месец, два ще си добре. Обаче след тия два месеца ще мафанеш за дедовия. Така няма е. да имаш пари. А я ти, вземи от двама, трима човека им прави реклама постоянно и да знаеш как ще си имаш един приличен... От четирима човека ти ще си вземеш, ще си кажеш 5000 лева. И с 5000 лева сам човек не може да си живее отделно, ама те ги мързи да работят и това е другата mm. грешка. Защото аз и ти, ние работим и друга работа. Ние си имаме работа. Да, колкото и да, да не им се вярва. Да, аз имам работа и съм работил от Как? От всичките предавания винаги съм си работил след това. И, и, и аз съм така. Аз имам работа, работа си и въобще не се притеснявам. Това всичкото, което го правя е за удоволствие, защото така ми харесва. Искам хората да се смеят да се забавляват, да им е готино вечерно време, като цъкнат на Емо Каменов на канала в YouTube, да се посмеят. А не като да, раз... да решаваме морска кръстословица и да оправяме политиката у Израел или у войната у Русия и Украина и да ме интересува Джо Байден ли ще стане президент или Доналд Тръмп. боли ме фара за тия смешници. Че ще се трепат и че воюват. Ама боли ме фара за тия. Въобще не ме интересува дали ще се стрелят или няма да се стрелят, дали ще умират. Грам не ме интересува, нали ги виждаме украинците в България. Какви е коли карат? Нали са много бедни? Нали ги избираме пари? Фейсбука на да е пълен. Тай сега да не обсъждаме тази тема. Да. Значи, за да стане нещо, има една приказка, са малко такава у нашия край, е цензурна. Без... Е, нема, бе. <laughs> те ще сложат такова. Кучката, нали, Uh, си дигал, песът, нема, дига, песа нема дида на кучката, без она да си е дигнала опашката. Нали знаеш? Така че, о, не да ми се прат на светци там войната, където Русия и Украина. Има за нещо да тази война. Както има и там доле в Израел. Това си е техен проблем. Ние като държава, какво правим и се намесваме? Защо? Какво, ни, вот, какво ние, какво, за какво ние не можем да спреме нашата държава? Ората пари не Закони нема. Ние тръгнали сме да помагаме на ти, с какво помагаш? С какво, господин министър председател С какво помагат? Така, да вземете да изпишете а... някакви пари от Европейския съюз. Имаш повече приятели или повече врагове? Не ме интересува. Какви... Аз имам приятели, ама не ме интересуват другите. И то винаги трябва да повярвам. Има много врагове. Аз съм сигурен. На 100%. И как си ги, как си ги създал? Еще този език, и с тази форма, и с това, което съм правил тук, под телевизията. Обаче, знаеш кое е най-главно? Е? Че тия, къде са истински готин тия мъжете, които са истински мъже, къде са спортисти, възпитани, да, мъже, който е истински мъж, той, като ме е гледал, никога няма да дойде да му обиди или да каже нещо. Ще дойде, ще стисне ръка и ще каже, ево, така прави един истински мъж. Тези, които не се чувстват мъже и са слаби и психически, и физически, и ментално, по всекакъв начин слаби, Принизени доля, неспособни да, да променят нищо в животите, ще кажат ти си селянин, простак, лъжец, олигофрен, ще те бием, ще те смачкам, нали тия неща. Yeah. Той е хейтър. Истинският мъж никога няма да го, да го каже, защото той е мъж, има сила, той знае какво е постигнал. Това, че някой човек е излезно и е казал истината за масата, може да отиде само да го поздрави. Разбираш? Някога притеснявал ли си се за твоя живот? На времето сега, не знам, сега не. Може би не. Сега, не. Сега На не времето преча... си имал но все пак някакви притеснения? Имал съм. Добре. И оръжия са ми слагали и така. А, не, има значение. Имал съм, бе, съвсем сериозни притеснения. Наистина съм имал сериозни, наистина сериозни. Както си пише по книгите сериозни. Сега ще ти задам един въпрос, който пак ти казвам, не си задължен да отговориш, но просто в последно време виждам много статии, свързани с него. Да. Бяха намесили твоето име до вече покойният Мартин Божанов Нотариус. А не за какво аз не съм мечъл тази а така, публикация А, така, за, да това, ми я споделиш? за това, да, за това искам да ти кажа. И а, за това, че си имал нещо общо преди с неговата съпруга. Ма чакай, ние с неговата съпруга сме били в едно предаване. А така. Искам да го разкажеш това. Ма чакай. То да... човек, когато аз, ние сме имали нещо общо, което са си е между нас, каквото и да сме имали, си е между мене. Така, така. Така. Ние сме били участници в едно предаване. Каквото и да е имало, то човек, Бог да го прости, той не е знаел за съществуването на, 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 на тази жена. Той може да е гледал само по телевизията. Разбираш? Той с нея се запозна много по-късно след предаването. 2018, 2017 година. А ние сме били 2014. Тогава защо намесват името? Па че те трябва да намесат на цялото предаване името. Ма те не помнят. Само да ти кажа, че те не помнят другите участници. Ох, този твой смях. Ева така, така са, дай си да, казвам истината. А, ти реално беше във втория сезон да, на Картиса, да. нали така? За това съм намесили мене, защото те си мисли, че ние нещо като сме имали. Ама това било 14-та година, ало, ало замесвате жената, женена, вече не е де, вдовица с две деца, намесвате мене. Срам и позор за българските медии, както винаги. С какво искаш да те запомнат хората след време? Какво искаш да оставиш на тази земя? Колкото и така този тривиален да звучи не, този тривиален. въпрос, но е много важен. Не. И сега ще ти кажа, що го задам на моите, на моите гости. Защото сме ставали в последно време свидетели години наред, големи вели, великани, велики хора, имат много пари, но не остават абсолютно така нищо. Е. Не знам какво бих оставил и не знам какво мога да оставя. Надявам се, а, поне докато съм жив, да мога да, да давам така съвети на младите хора mm -hmm. а, да, се, да, да, да бъдат добри, най-вече да бъдат добри, лесно да бъдеш лош. това е ясно, да бъдат добри да се стремат към добри дела, да се стремат към растеж, собствен растеж. И като намерят половинката до себе си, семейен растеж. Да постигнат в живота си неща, за които само са си мечтали. Не, че е невъзможно. Възможно е. Въпросът е, че отнема много време и постоянство. Емил иска още Емил иска още да го гледате по телевизията и да му се радвате и той да ви дава от, а, ваша, от неговата енергия, защото аз имам е много хубава енергия и всички хора знаят, че имам хубава енергия и е като, като бъда, ако бъда поканен отново в някое предаване да дам тази енергия на хората, които ме гледат, защото знам, че наистина ме гледат много хора, където и да било по реалите телевизиите, програмите наистина много хора ме гледат. И затова бих искал да да дам още от това нещо на хората и другото нещо, което искам да им е дам е вяра. Вяра в Бога. Вярвайте, бъдете благословенни, бъдете искрени, най-вече искрени и добри, вярвайте в Бога, защото на много пъти съм го казвал. Човек без вяра е мъртва душа, а българите сме вярващ народ. Искам българите да вярват, да почитат Бога, да почитат родителите си, да почитат жената до себе си. Но първо, всичкото това почитане трябва да започне от Бога. Почитайте, имайте страх от Бога и знайте, че Бог винаги гледа и помага на всички които искат да успеят, всички, които искат да се трудат, всички, които искат да са добри. Това пожелавам и това искам. Със сигурност хората те видяха в една много по-различна светлина в това интервю. И за финал искам да ти дам ето тази тениска, която няма да я обличаш, Не, а само ще я разпишеш и ще напишеш а? нещо готино върху нея, защото след всеки един а, сезон тази ти искаш ще я даваме за благотворително. Ще събираме пари, които след време ще ги благотворим за ще нещо полезно. За това ти я даваме тук на гърба, да се разпишеш yeah, и yeah, някаква дума може да напишеш, ако искаш. Добре, ще след а, подкаста сега да не така, така, губим така, така чак толкова така, много така. време. Сега ще ви напиша ето тук. Вярвайте да, в, няма в да Бога. Е Ама как да стане? Ето тук на масата. Мисля, че ще е по-удобно. Вярвайте в Бог. Ти Или Бог, ли... Бог с вас. Нещо, не. Бог Ти е. винаги ли си имал така... А, такава, такава вяра в себе си? И винаги ли Господ е бил толкова близо винаги, до, до тебе? Ми винаги Господ е бил близо до мен. Винаги съм усещал... Аз съм зодия скорпион има имам много развито шесто чувство. И винаги като си на ума нещо вътрешен глас има, който ми казва, ще стане, давай, давай. И знам, че това е Господ. Знам, че това е Господ, който ти отваря душата, за да го направиш. И аз знам, че той до сега, за всеко едно нещо, откакто съм човек и последните години, откакто съм ве така във Варна живял и след това с телевизите, всичко е, това е план, който Господ си има за всеки. Въпросът е ти дали ще можеш да влезеш в този план. Защото тези вратички, които той ти дава, това е плана, който той има за тебе. А ако ти не можеш да влезнеш в, този, в тези вратички, плана променя, се променя. Нема да си това, което трябва да си, което той ти го начертал. Поради една причина, защото си или слабо характерен, или си мързелив, в повечето случаи мързелив, нямаш желание, отчаян, депресиран, и така нататък. Целеостремен, насочен, с Бога напред. Аз всека сутрин стана, казвам, Боже, ти на кръста се, Боже, ти напред, аз по тебе. Това е. И вечерно време, като си легам, благодаря ти, Господи, че съм жив и че този ден съм жив и съм здрав и съм нахранен. Много хубав апел даде към младото поколение, което вярвам много от тези неща, за съжаление, не спазва. Не. Докато моите възрастни родители също са ме учили на подобни а, действия и неща, които трябва да правя. Емо, благодаря ти за това интервю. Виждам, че вече си към края на твоето послание тук върху тениската. О, да. Бог е любов, Емо Каменов. Вярвам, че ще се виждаме отново и отново. И аз Благодаря ти само хубави неща и само успехи. Да. И аз благодаря, че ме покани и да, но да го гледат млади хора и тези млади хора на един човек да помогнеме. Пак е пак нещо. Е било, да. Пак е благословение. Така е. Благодаря ти. И аз благодаря. Уважаеми приятели, благодаря ви, че гледахте и този епизод на предаването Искам още с Александър Вок. Коментирайте, споделите и лайкнете видеото. До следващия път.